сега? Няма да дойдат. Еми няма да дойдат. Работа знаеш как е. Работа, ама днес е и на рожденият ти ден. Сига де. И ние бяхме същите. Същите. Други времена бяха. Времена. Слушай, какво? Той кекс нямам къде да го сложа вече. Вземи го у вас, трябва да се изяжда. Айде. А, как ме гони? Ама няма да си тръгвам. Днеска ще се черпи. Утре може и да ни няма. Хайде, давай две чаши. Няма да пием от чешето. Ще се справиш. А не ме карай да правя такива неща. Ама нищо не губиш. Не искам. Хайде сега. Инфаркт. Микроинфаркт. Не се хваща никак. И доктора няма да познае. Той е свършен. Не. Не бива, не бива. Какво не бива, бе? Дъщеря си само по телевизора я гледаш. Я дай GSM. Дай, дай, дай. Хайде, де. Давай. Ало? Ало? Ао, Борянка, ти ли си? Баба ти Мария се обажда, защото, знаеш ли, случи се нещо с майката. Не е добре. А, така. Лягай. Лягай. Бавно, бавно. Всичко бавно и хъркащо. Тишеш хъркащо, като че ли да дави нещо. И пъшкай. Как да пъшкам? Не снощи, нали гледа сериала, как пъшкат. Тя и лекаря довела. Отказвам се. Не, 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 не. Лягай спокойно и дишай. Тежко дишай, тежко дишай. Пъшкай и стой спокойно. Мамо, какво стана? Кажи какво стана. Ами, малко и причерня. Причерня ми. Добре, спокойно. Ето там линейката ни чака, виждаш ли? Аз съм добре, бе, по-добре си. Да, добре си, разбира се, след инфаркта. Микроинфаркт. Микро. Ще полежа няколко дена. Той нашия лекар ме прегледа, нали? Да. Отиваме в болница. Ще прегледа истински лекар, спокойно. Ама нашия лекар е много добър. Лелю Мария, моля те. От тук не мърдам. Ако ще умирам, искам да съм си от дома. А, тук никой няма да умира. Извинявайте, ще може ли да прегледам пациента насаме? Аз може ли да остана? 35 години съм работила като милосърна сестра. Не. Изчакайте ме отвън, моля. Не съм. Ти откъде го намери това, докторче? Чуй, спокойно. Аз ще звъда при най-добрите специалисти. Специалисти. Едно време какви доктори имаше? Какви? Ало, да. Извън София съм вече, защо? Ти не му ли обясни? Да, майка ми получи инфаркт. И е само за няколко часа. Извинявай, сега не мога да говоря. Състоянието на майка ви е стабилно. Слава Богу. Възможно е да е прекарала лек инфаркт. Наскоро да е преживяла някакви силни емоции, стрес. Не. А как не? Снощи като не дойдохте, скъса и се сърцето от мък. Вижте, спокойно. Те ще откараме майка ви в София и ще направим следване. Да. Всичко ще бъде наред.
тази младата, видя ли коя е? Коя? Тази от телевизията. Кой ти гледа телевизия? Ай, Таша, возим ли ли? Не знам. Хайде, качваме те полека в линейката и до един час сме в болницата. Да, дай да му умрат там, както стана с бащата. Няма да ходя в болница. Чуй ме. Аз ще идвам да те виждам всеки ден. Мама. Ще идваш ти. Една секунда! Ти се знаеш колко ми струва тази линейка на час. Не съм те карала да идваш с линейка. Върни си се в София, мен Мария ще ме гледа. Но не държи се като децата просто. Извинявай. Борянке, нямате по телевизора. Скоро, скоро. По кой канал? Същия. От събота. А баста и момичето намира, бе. И стига да е. Няма страшно. Друго нещо? Едни цигари. Ето, заповядай. Извинявай, може ли друга картина? А, добре, добре, ето, заповядай. Мерси. 280. Добре. Ами, аз имам карта, обаче като гледам... А, ние нямаме такова нещо. Чакай. Утре ще дойдеш, си платиш. Не се притеснявай. Утре може. Имам ми си доверие. Мерси. Всичко. Чао, бро. Чакай. Пак заповядай. Да, чао. Гледаш майка ми утре сутрин. Мога. Мога, ма. Нали щеше да останеш и ти? Подготвям ново предаване. Остават 2 дни. Няколко часа, моля те. Добре. Мерси. Хайде, върви. Так.
Така, сменяме режима. Доктора каза строга диета. Никакво сладко, солено, мазно и така нататък. Моите манджи няма да навредат на никого, ама твоите цигари. Аз не пуша. Не пушиш от 100 км, мириш. Какво е това? Смути. Полезно е. Бе. Ти наистина се държиш като децата. И на тях ли им го пробутваш това? Какво ми правят внучките? Ами като дойдеш в София, ще видиш какво правят. Виж, за снощи съжалявам. Бяхме абсолютно готови да дойдем, само че в последния момент ме задържаха отново. Добре, добре. Али сега си тук? Помисли за София. И на мен ще ми помогнеш така. Аз от вас мога. Ние с Петър се разделихме. Звъни ми телефон. Разместила, изхвърляла, без да ме пита. Махнала е два стола. Два стола. Ами килима. То ми от сватбата. Свекървата ми е подарък. Може да купи нов. Искаш ли? И поливам със сос. Да. Стръкче мащерка.
тежка картина. Ей, Бамели, телешки яд ти астержи с печен телешки сос. Умавай да репатиш. Не е звънял, защо? Ами ако се обади, пак кажете му, че всичко е готово за утре. Аз не мога да разбера какво... Ще дойда до вечера. Взима майка ми и идвам. Добре, идва до вечера. Какво става? Раздвижваме се малко. Да. Браво. Аз намерих една частна клиника. Въобще няма да разбереш, че си в болница. По-скоро е като санаториум. О, ти затова ли се разкарват по София? Дай пълтото, моля. Виж, там ще имаш адекватни грижи. Ще ти направят всички изследвания. Не. Не, моля те, не ми казвам. Не, не искам. Не, казах ти, че тук съм си най-добре вкъщи. Ама ти наистина ли не ме разбираш? Просто това е уникално нещо. Аз днес цял ден мисля само за това. Не мога да се концентрирам. Утре в 9 съм в ефир. Мало, разбери ме. Разбирам те. Иди си гледай работата, не ме мисли в мен. Искам да си легна. Отивам до София за 2-3 часа, само и се връщам. Виж, донесох ти да разгледаш снимки. Аз не мога с това. Дай, ще ти покажа. Ето така, дай си пръст. Ето така. Не виждам без очила. До един час съм при вас, може и по-рано. Знам колко е часа, разбира се. Ами ако искате, почвайте и без мен. Виж, знаеш ли, аз не разбирам. Цялата тая истерия ми е много странна. Ами... Не ме интересува какво е казал. Аз няма да дойда. Ами ето така. Затварям ти. Ти не мислиш да ходиш някъде? Няма да ходя. Толкова вкусно да е вредно. Yeah. Трябваше да си отворим с теб една пекарна. Тук всеки сам може да си го направи. Тук да. Но в София всички бързат. Бързат, нямат време. И купуват. Много. Купуват. Представиш ли си? По цял ден заедно, целите в брашно. И момиче, за да помагат. Мечта.
знае да се занимавам по цял ден с идиоти. Ей, нали знаеш, че много се гордея с теб? Маме! Ето само ще го включите. Дръж. И да си лиснеш вода, чули? Хатък. Чао. Хайде. Успех. Тя е телевизора ли е изхвърлила? Приготвила ни оттатък да гледам. Ооо! Че от леглото ли ще гледаме? Еми, дай да го преместим, ако искаш. Хайде. Полека. А, така. Вземи дистанционното на леглото. Да, до 20 минути съм при вас пътувам. Какво? Какво? Хайде, маме. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с новия сутрешен блог събота, точно в 9, и следващите 2 часа ще бъдете с мен, Натали Петрова. А ето някои от темите днес. Еме, това ли е предаването? Какво е най-важното от събота у нас и подкрепът ще коментираме с политолога Дамян Димитров. Как се издават разрешителни за строеж за питание дома, защото на Никола си след малко мой гост ще бъде един много специален за мен човек. Но кой е той? Ще разберете след рекламите.